Добро утро. Ама на да смукаш, аз станах вече. Си започна работния ден. Това ти кажа, експериментирам се в момента. Общо взето малко съм сънен. Не съм го правил така с телефона още този клип. Някаква кола минава в момента. И май трябва да се обръсна. Хайде, хубав ден. Тане. Вот така че. Сигурно спинкаш, на мен ми се работи и така като гледам, вече съм закъснял. По целия живот е така. Бърза, закъсняваш, стигаш на време, срещаш някой, после се разделяш. Много е рано още за философия тази сутрин. Искам да ти пожелая един хубав, усмихнат ден, а това куче не спира да лая, сигурно може да те дразне. О, сори, забравих, че ти обичаш кучетата. А на мен не ми пречи в случая. Хубав и усмихнат ден. Да се събудиш, пиши. Хубав ден. Скоро. Ей, чао, чао. Ей, къде е обстановка, да при мен е кучешката история. Таня. Чао, чао. Чилки. Александър.